Здравейте! В следващите минути ще ви запознаем в подробности с дейностите на Националния фонд „Култура“, свързани с Националния план за възстановяване и устойчивост на Република България. Философията на проект 42 се фокусира върху реформиране на публичните разходи за култура чрез законодателна и административна реформа, децентрализация, увеличаване на компетенциите по отношение на цифровизацията. В рамките на Националния план за възстановяване и устойчивост, Националният фонд „Култура“ изпълнява дейности по инвестиция 6 – развитие на културните и творчески сектори, част от компонент социално включване. Изпълнението на плана се осъществява под прекия контрол на Европейската комисия чрез дирекция Национален фонд на Министерство на финансите. Националният фонд „Култура“ работи при абсолютното спазване на процедурите, наложени по плана и изрично контролирани пряко от Министерството на финансите. Изпълнението на плана е в съответствие с регламент 241 от Европейския парламент и на Съвета от 12 февруари 2021 година за създаване на механизъм за възстановяване и устойчивост и съответната нормативна уредба на европейско и национално равнище. Нормативната уредба по проект 42 от Националния план за възстановяване и устойчивост се води първо от нормативната уредба според регламенти на Европейския съюз, след това от националните Закон за закрила и развитие на културата, Закон за публичните финанси, Закон за държавните помощи, от постановленията на Министерски съвет и от Правилника за прилагане на Закон за държавните помощи. Фондът работи по плана в две роли – в качеството си на краен получател, директен получател на средства и осъществява няколко мащабни направления. Внедряване на нова функционална електронна система за администриране на всички процеси по кандидатстване в конкурси за финансово подпомагане и провеждане на законодателни промени. Същевременно, фондът е определен за структура за наблюдение и докладване на дейността по няколко грантови схеми за администриране на близо 80 милиона лева. Националният фонд „Култура“ провежда програма за безвъзмездно финансиране ново поколение местни политики за култура. По програмата могат да кандидатстват за съфинансиране на съществуващия им фонд или програма „Култура“ всички големи общини. Обхватът на безвъзмездните средства е от 500 000 до 2 милиона лева. Общините трябва да осигурят устойчивост на ниво кандидатстване, като имат решение на общинските съвети за най-малко 50% от исканата сума. Втората схема за безвъзмездна помощ е за малки общини, които нямат активен фонд или програма за финансиране на културни проекти на конкурентна основа. Обхватът на безвъзмездните средства е от 100 000 до 200 000 лева. Общините трябва да осигурят устойчивост и на ниво кандидатстване да имат решение на общинските съвети за най-малко 25% от исканата сума. По плана се провежда и програма за развитие на нови умения и компетенции за стратегическо планиране и добро управление на културната администрация, както и за създаване на нови бизнес модели и иновативни подходи чрез обучителна програма за нови управленски практики на администрацията на КТИ от държавния, общинския и независим сектор и чрез провеждане на схема за безвъзмездна помощ в две сесии – нови управленски практики в сектора на КТИ. Обхватът на финансиране е до 4000 лева за реализация на проекти за разработване на нови управленски практики и адаптиране към условията на цифрово предоставяне на съдържание и услуги. Програмите, насочени към културните организации в страната, са български продукции от сектора на КТИ в платформите на отворените пазари в две сесии от 100 000 до 500 000 лева. Създаване на български продукции и копродукции в сектора на КТИ в 4 сесии от 70 000 до 142 000 лева. Представяне пред българска публика на съвременни европейски продукти от сектора на КТИ в 4 сесии от 20 000 до 120 000 лева. Представяне пред българска публика на съвременни български продукти от сектора на КТИ в 4 сесии от 6000 до 16 000 лева.
Инвестицията по проект 42 е с общ бюджет 95 милиона 644 хиляди и 600 лева, от които по Националния план за възстановяване и устойчивост ще бъде предоставен максимален размер до 78 милиона 523 хиляди лева. Останалите средства са задължителен собствен финансов принос на крайните получатели на финансиране, съгласно проект 42 и оперативното споразумение с Министерството на финансите. Обобщено, проект 42 на Националния план за възстановяване и устойчивост разпределя до 78 милиона 523 хиляди лева по схеми за безвъзмездно финансиране на културни организации, по проекти на общини, които от своя страна да преразпределят средствата към културните оператори, и за обучителна програма за развитие на нови умения и компетенции за стратегическо планиране и добро управление на културната администрация. Общо, грантовите схеми за пряко кандидатстване пред Национален фонд култура на културните оператори изглеждат така. Грантовите схеми за финансиране на културни организации имат следния фокус. Грантова схема – български продукции от КТИ в платформите на отворените пазари на Европейския съюз. Едно или няколко представяния в рамките на отворените пазари на Европейския съюз. Грантова схема – създаване на български продукции и копродукции в сектора на КТИ. Създаване на един или повече нови културни продукти. Грантова схема – представяне пред българската публика на съвременни европейски продукции от сектора на КТИ. Разпространение пред българската публика на вече съществуващи съвременни европейски продукции. Грантова схема – представяне пред българската публика на съвременни български продукции от сектора на КТИ. Разпространение на вече съществуващи съвременни български продукции пред българската публика. В следващата част от видеото ще разгледаме допустимите кандидати, партньори, дейности и разходи. Допустими кандидати по процедурата могат да бъдат само културни организации по смисъла на Закона за закрила и развитие на културата, както и еднолични търговци с предметна дейност в сферата на културата. В процедура не може да участват и средства от механизма не се предоставят на кандидати, за които са налице обстоятелства за отстраняване от участие в процедура за възлагане на обществена поръчка, съгласно член 54 алинея А, точки от 1 до 3 и от 5 до 7 от Закона за обществените поръчки, при които член на управителен или контролен орган, както и временно изпълняващ такава длъжност, включително прокурист или търговски пълномощник, е свързано лице по смисъла на параграф 1, точка 15 от допълнителните разпоредби на Закона за противодействие на корупцията и за отнемане на незаконно придобитото имущество с изпълнителния директор на Национален фонд култура, за които са налице следните обстоятелства. Обявен е в несъстоятелност, в производство по несъстоятелност е, в процедура по ликвидация е, опитал се е да повлияе на вземането на решение от страна на структурата за наблюдение и докладване по процедурата, свързано с отстраняването, подбора или възлагането, включително чрез предоставяне на невярна или заблуждаваща информация. Получи информация, която може да му даде неоснователно предимство в процедурата за предоставяне на средства, които са в неизпълнение на решение на Европейската комисия по смисъла на член 44 от Закона за държавните помощи за възстановяване на предоставената им неправомерна и несъвместима държавна помощ или неправилно използваната държавна помощ, спрямо които е установен с влязъл в сила административен акт наличието на недължимо платени и или надплатени суми, както и неправомерно получени и или неправомерно усвоени средства по проекти, финансирани от предприсъединителните финансови инструменти, оперативните програми, структурните фондове и Кохезионния фонд на Европейския съюз, Европейските земеделски фондове и Европейския фонд за рибарството, инструмента Шенген и преходния финансов инструмент, включително от свързаното с тях национално финансиране. По грантовите схеми кандидатите участват индивидуално, а не съвместно с партньорски организации. Допуска се привличане на партньорски организации, които няма да получават средства по процедурата, и изпълнители на специфични дейности, заложени в проекта на кандидата, включително от медиен, технически и творчески характер.
което означава, че ако някой от подпомагащите организации би получавала средства, то тя трябва да премине във вид на доставчик на външни услуги или стоки. Това се прави във връзка с задължителното финансово отчитане по всички схеми от механизма. По грантовите схеми не се допуска партньорство, при което други организации получават безвъзмездно средства, без да са извършили услуга или доставка. Допустими дейности. Грантова схема. Български продукции от КТИ в платформите на отворените пазари на Европейския съюз. Едно или няколко представяния в рамките на отворените пазари на Европейския съюз. Популяризиране на събитията по представянето. Създаване на дигитално портфолио. Превод и субтитри. Графично оформление, печат, издаване и представяне, популяризиране и адаптиране към аудиоплатформи. Изработка на пояснителни материали с цел достъп до културния продукт на лица с увреждания. Грантова схема. Създаване на български продукции и копродукции в сектора на КТИ. Създаване на един или повече нови културни продукти. Създаване на съпътстващи събития. Предпроектно проучване и анализ. Превод и субтитри. Популяризиране и разпространение. Адаптация на създадения продукт. Създаване на дигитално съдържание. Създаване на децентрализирано културно съдържание. Изработка на пояснителни материали с цел достъп до културния продукт на лица с увреждания. Грантова схема. Представяне пред българската публика на съвременни европейски продукции от сектора на КТИ. Разпространение пред българска публика на вече съществуващи съвременни европейски продукции. Създаване на съпътстващи събития. Предпроектно проучване и анализ. Превод и субтитри. Адаптация на културния продукт. Създаване на дигитално съдържание и портфолио. Грантова схема. Представяне пред българската публика на съвременни български продукции от сектора на КТИ. Разпространение на вече съществуващи съвременни български продукции пред българската публика. Създаване на съпътстващи събития. Предпроектно проучване и анализ. Адаптация на културния продукт. Създаване на дигитално съдържание. Разходите по настоящата процедура са преки и непреки. Преки са разходите, които се извършват в изпълнение на предвидените по проекта на крайния получател допустими дейности и пряко допринасят за постигането на неговите цели и резултати. Непреки разходи са разходите, които са свързани с изпълнението на дейности, предвидени в проекта, които не допринасят пряко за постигането на неговите цели и резултати, но са необходими за неговото цялостно администриране, управление, оценка и финансово изпълнение. Те от своя страна се делят на допустими и недопустими. В рамките на програма Български продукции от КТИ в платформите на отворените пазари на Европейския съюз са допустими следните категории преки разходи. Оперативни разходи, разходи за персонал, подобряване на достъп за лица с увреждания. Допустимите непреки разходи са административни разходи, консултантски услуги от външни консултанти и услуги. В рамките на програма Създаване на български продукции и копродукции в сектора на КТИ са допустими следните категории преки разходи. Разходи за материали, консумативи и дълготрайни активи. Разходи за персонал. Разходи за услуги. Допустимите непреки разходи са счетоводни услуги, юридически услуги, административен екип, маркетинг и реклама, предпроектно проучване и анализ, предоставени от външни консултанти и доставчици на услуги, консултантски услуги от външни консултанти и услуги. В рамките на програма Представяне пред българската публика на съвременни европейски продукции от сектора на КТИ са допустими следните категории преки разходи.
разходи за материали, консумативи и нематериални дълготрайни активи, разходи за персонал, разходи за услуги. Допустимите непреки разходи са счетоводни услуги, юридически услуги, административен екип, маркетинг и реклама, консултантски услуги от външни консултанти и услуги. В рамките на програма представяне пред българската публика на съвременни български продукции от сектора на КТИ са допустими следните категории преки разходи: разходи за материали, консумативи и нематериални дълготрайни активи, разходи за персонал, разходи за услуги. Допустимите непреки разходи са счетоводни услуги, юридически услуги, административен екип, маркетинг и реклама, консултантски услуги от външни консултанти и услуги. Недопустими разходи са финансирани от други програми и инструменти на Европейския съюз, от периодични национални бюджетни разходи, средства от държавния или общинския бюджет за дейност и издръжка, разходи за дейности за СМР, разходи за възстановим ДДС, представителни разходи, разходи за недопустими дейности, разходи преди подаване на проекта. Информационна система за управление и наблюдение на средства от Европейския съюз в България 2020 или съкратено ИСУН 2020 е електронна платформа, в която се извършват всички етапи от настоящата процедура. Подаването на проектното предложение чрез попълване на веб-базиран формуляр, като проектното предложение и прикачените документи се подписват с квалифициран електронен подпис – КЕП от лицето, оправомощено да представлява кандидата. ИСУН 2020 предоставя възможност за коригиране и допълване на формуляра, докато той е в режим чернова, като работата по него се съхранява в сървърите на системата. Чрез платформата кандидатите могат да задават допълнителни въпроси, а разясненията по зададените въпроси се публикуват в нея и на интернет страницата на Националния фонд култура в 10-дневен срок от получаването им. Разясненията са публични, без да се посочва лицето, направило запитването. Начинът на оценка и етапите на оценка са определени нормативно в постановление на Министерския съвет номер 114 от 2022 година. Оценката преминава в два етапа. Оценка на административното съответствие и допустимостта е етап от оценяването на предложението за изпълнение на инвестицията, при който се извършва проверка относно формалното съответствие на предложението и на допустимостта на кандидатите и заявените дейности. Когато при оценка се установи липса на документи или друга нередовност, оценителната комисия изпраща на кандидата уведомление за установените нередовности и определя срок за тяхното отстраняване, който не може да бъде по-кратък от 7 дена. Техническа и финансова оценка е оценка по същество на предложенията за изпълнение на инвестиции, която се извършва в съответствие с критериите за оценка на инвестициите. Заложените по схемите критерии за оценка са задължително обективни и количествено измерими. Оценката на качеството на проектното предложение по грантовата схема, свързана с участието на готов културен продукт на отворен пазар, е в 3 основни критерия. Тези критерии имат съответно следните подкритерии. По грантова схема български продукции от КТИ в платформите на отворените пазари на Европейския съюз, подкритериите при качества на кандидата са: доказан професионален опит в сферата на културата, брой публични прояви, свързани с представянето на продукцията, носител на международни награди, предварителна подготовка за участие в културния форум, предишно участие на международни форуми. Подкритериите при качества на културния продукт са: носител на международни награди, колаборация на международни участници, представя българското изкуство и култура, включва последваща реализация и след представянето на културния продукт. Подкритериите при качества на форума
са доказана и утвърдена история, медийно отразяване в чуждестранни медии, отправена официална покана към кандидата, по грантова схема създаване на български продукции и копродукции в сектора на КТИ, под критериите при качества на кандидата са доказан опит в сферата на културата, носител на международни награди, доказана дейност на копродуцента, капацитет за изпълнение на заложените дейности и продукти с участието на деца до 18 години. Под критериите при качества на културния продукт са привличане на нови и квалифицирани участници в екипа, интегрира в реализацията си социални групи и такива в неравностойно положение, предлага достъп на социално изключени групи и в неравностойно положение, включва участието на деца до 18 години, създаване и разпространение на децентрализирано културно съдържание, дигитално съдържание за разпространение, финансов критерий, заявена безвъзмездна помощ от 70 000 до 100 000 лева, заявена безвъзмездна помощ от 100 000 до 142 000 лева, бюджет на предложението за изпълнение на инвестицията. По грантова схема представяне пред българската публика на съвременни европейски продукции от сектора на КТИ при качества на кандидата са доказана дейност в сферата на културата, капацитет за изпълнение на заложените дейности, финансов капацитет. При качества на проектното предложение са представянето на културния продукт е вследствие на участие или организиране на предходно събитие. Представянето предвижда последваща съвместна дейност. Представянето включва съпътстващи събития, популяризиране на събитието, безплатен достъп на организирана аудитория от социално изолирани групи или такива в неравностойно положение, участие на български творци. По грантова схема представяне пред българската публика на съвременни български продукции от сектора на КТИ при качества на кандидата са доказана дейност в сферата на културата, капацитет за изпълнение на заложените дейности, адрес на управление извън основните регионални градове. При качества на проектното предложение са представяне на културния продукт в най-малко 3 населени места, разпространение в резултат на проучване и анализ на спецификите и нуждите на аудиторията в населеното място. Представянето включва съпътстващо събитие, популяризиране на събитието, насърчава се творческата изява на млади творци, предлага достъп на социално изключени групи или такива в неравностойно положение. Ето нагледно и етапите, през които ще преминава всяка процедура по плана за възстановяване и устойчивост. Всяка процедура или грантова схема се разписва подробно от структурата за наблюдение и докладване. Тази документация задължително се съгласува с дирекция Национален фонд. След като бъде съгласувана с Министерство на финансите и дирекция Национален фонд, процедурата се публикува за обществено обсъждане. Когато приключи, тя се обявява публично и започва подаването на кандидатурите. 7 дена след крайния срок за кандидатстване се определя комисия, а до 3 месеца след назначаването на комисията се обявяват резултатите. Следва подписване на договора от страна на одобрените бенефициенти. Обърнете внимание! Банковата гаранция по настоящата процедура е задължителна само при искане за авансово плащане до 60% от целия бюджет на проекта. По преценка на бенефициента е позволено искане за междинно плащане след подаване на съответния междинен отчет. Междинното изплащане на сумата е възможно до 90% от стойността на безвъзмездното финансово подпомагане по съответната процедура. Тоест, за крайно плащане трябва да останат поне 10% от исканото възстановяване на средствата. Стигаме до изготвянето на финансово-техническите отчети.
приемането и проверката от страна на Националния фонд култура. Ако всичко до тук е изрядно, следва пълното изплащане на сумите, не по-малко от 10% от исканата подкрепа. Сроковете за изпълнение на етапите по процедурата зависят от посочените в оперативното споразумение между Министерство на финансите и Национален фонд култура. Крайният срок за отчитане на дейностите по грантовите схеми от страна на Национален фонд култура е 31 март 2026 година. Следователно, до края на 2025 година е необходимо да приключи отчитането на бенефициентите към Националния фонд култура. Заложените срокове за реализация на дейностите по програмите водят до провеждане на процедурите за кандидатстване и одобрение до края на тази календарна година. Схемите за безвъзмездната финансова помощ по Плана за възстановяване и устойчивост са нов механизъм за голяма част от културния сектор в страната. Основните разлики с досега провежданите програми в регулярния план на Националния фонд култура са: окончателното плащане става след отчет. Самоучастието е 10% от целия проект или 20% по грантова схема 2.1. Максималният размер на финансовата подкрепа по грантовите схеми е съответно 500 000, 142 000, 120 000 и 16 000 лева. Има долен праг на финансирането, под който проектите са недопустими. Програмите са в режим на държавни помощи. Кандидатства се и се отчита през ИСУН 2020. Допустими са само юридически лица и еднолични търговци. Допустимо е кандидатстване по всички сесии. Признават се разходи от датата на кандидатстване. Управлява се от Министерство на финансите и Национален фонд, чрез Националния фонд култура, като структура за наблюдение и докладване. По процедурата по Плана за възстановяване и устойчивост, допълнителни въпроси и разяснения могат да се задават единствено в платформата ИСУН 2020. Няма да бъдат предоставяни отговори на въпроси, зададени по телефон и имейл. Няма да бъдат изпращани индивидуални отговори на зададени от кандидатите по процедурата въпроси. Благодарим ви за вниманието!